Ето, приятели, приключи риболова на река Бутуня. Водата е изключително бистра. Вижте за какво става на въпрос. Направо една сълза. Може да пиеш от нея. Играят някакви риби, но риболова е много труден в тази бистра вода. Сега ще ви покажа какво сме уловили. Дребни скобарчета. Ето е такива. Всичко си отива във водата, където му е мястото. Ето едно кефалче. Малко. Още едно малко кефалче. Скобарчета малки, много малки. Но поне спасихме капото в тая толкова бистра вода. Още едно останало. Ето го. И едно малко кефалченце тук се е скрил. Ето го. Айде. Това е. Да се надяваме, че ще има дъждове през почивните дни да се поправят малко реките. Чао!